Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео на GTA, където ви гарантирам, че ще паднете от смях. Това, което ще играем днес, са RPG-та срещу инсърджанти. Само, че хората с RPG-та, освен да се пазят от инсърджантите, трябва да се пазят и от един преминаващ влак. Това обаче със сигурност не беше най-забавното в този клип. Няма да ви казвам нищо повече, ще ви оставя да си го изгледате и накрая в коментарите искам да напишете дали наистина е било забавно. Също така, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате и също така може да използвате промокода PACTA за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. RPG-та срещу инсърджанти! Оле-ле! Оле-ле! Ей, сега ще умрете! Ей, сега ще умрете! Ай-ай-ай! Чакайте, че... Това е много изи, бе, човек! Дестройера се самоуби, браво на дестройера. Това е твърде изи обаче според мен. То се самоуби. Аз умирам, бягам. Бързо, колички. Оле-ле! Ух, 4 пъти бях ударен. Уцелях, ох, ударих се. Това е изи. Ова се, чакай малко. Ха-ха-ха-ха! О, ея! Едно убийство вече! Оле-ле! Мале, това тука е... Твърде много хора! О-хо, боже! Не стига, че коли, па и влак ще дойде. Леле, този отгоре чойтва. Така. Този е мъртъв. Ей. Леле, мале! Оцелях! Аз съм бог! Добре. До тука с божествените сили. Не, боже, мале! Човек, залепи ме за стената, обаче оцелях. Ужас! Умри! Айде! Давай, последният... Ааа, това на криво го изстрелях. Добре, това ще го спечелим. Влака все още не е дошъл, между другото. Леле, влака! Влака! Влака идва! Внимавайте, защото ще разблъска всичко! Изчакайте! Изчакайте, не го стрелите! Леле, влакчето! Ето го! Айде, влакчо! Блъскай! Улиле, мале! Добре, оцелях. Оцелях точно на плюнка кръв съм. What the fuck? Оооо! Този направо го рекетирахме брутално. Бой! Не, кой ме... What? Добре, потегляме ли? Не ме гази! Не ме гази! Той е тука, човек, как го сипах направо. Така. Дестройере! Дестройнахме те, само че аз ще умра. Леле, как го убих аз? What? Това беше брутално. Влака идва, ние още не сме започнали. Боже, пресичаме. Ай, кой умря, куцака и крадеца? А, не, мале, аз как преминах от тука, what? Човек, аз мирах между двете такива. Ужас. Леле, тежко ще умрем са. Мале. Някой ще се самоубие тука. Усещам. Ооо. Много коли, много чудо обаче. Този е оцелен във въздуха. Ето отсам. Няма да стигне. Байло. Монстра ме стреля и си мисли, че ще ми направи. Мале, Джо! Джо.
Обръщам се, изстрелче, изстрелче и Джо умира сега. Браво, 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 браво. Сипахме му много жестоко. Това го печелим, момчета. Печелим. Еха! Не го оцених тук обаче. Иха. Мале, накосвам да се самоубия. Опа! Така. Мали, чакайте, че аз се запаля тук. Още един влак ли бе? Не, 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 бой, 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 бой. Пропуснах го. О, лудия си замина обаче. Луд с богом. Този също. Влака! Ай, Ивайло дойде, само че влака му пречи. Монстъра ли се самобиде? Човек, помислих си, че монстъра и па... Майко, този откъде дойде, бе? Не! Не! Да! Беше на квото и да е! Въследо как го тролна! Майко! А, така, смажи го, смажи го, хубаво! Не, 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 Ивайло! Ивайло! Скажи го! Аааа, човек! Беше ръкосъм! Троши види той, а ела тук. Къде си монстър? Ела тук, нема да мръднеш! Нема да мръднеш! Заклещете го така! Той луд! Стой, а така. Човек, убиха монстъра, докато ме беше заклещил. Карма из бич! А, не, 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 не. Мале, оцелихме няколко пъти. God damn. А някой да убие това вътре вече. Аз съм безсмъртен. Мале, Денито, как се съм убит брутално. Браво бе, крадец, браво бе. А, не, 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 падай, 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 колишки, падай! Yes, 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 yes! Не бе, крадец, какво правиш, бе? Ужас, ужас! Кой е стара? Дестройерчето? А, GG, браво! Мач уинър! Ами хора, надявам се да ви е било забавно, ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!